Денят е 13 април и е празникът на училището ми в град Лодж. Плана е обичайния да гледаме пиесата на 12 клас, ако стигнем на време, защото съм закъснял естествено. След това кафенца, мафенца с стари познати. Ще се празнувам ресторанче, дискотечка и така нататък. Времето е страхотно, колата ми е в добро състояние. До вчера не беше, надявам се всичко да мине както трябва. Yeah.